Семейното говедовъдно стопанство на Георги Андонов е 100% зелено. Какви са иновациите, внедрени във фермата, разказваме в Новината Плюс, а сега чуйте отказ. Това, което имаме като технология, бих казал, е оптималното от гледна точка на пазара. Имаме една система, която сме интегрирали миналата година. Това е системата за автоматична постеля на животните. Това е един процес, в който няма допир до човека, когато трябва да се подсигури добра среда за това животните да живеят в сухо. Постелята се поставя автоматично от машина. Преди го правихме това ръчно. Имахме много голяма загуба, имаше стрес на животните. Сега процесът е автоматичен, с едно копче буквално и ни спестява много голями разходи и е много голямо удобство за самите животни.